Тази великолепна еднофамилна къща в центъра на Русе била построена в края на 19 век. Някога тук бил домът на един от двамата брати банкери Симеонови и Иваница Симеонов. В момента тук се намира епископския дом на Никополската католическа епархия. През 1894 година младият и все още недипломиран архитект Нигохоз Бедросян проектира банката на Стефан и Иваница Симеонови. Братята банкери остават възхитени от голямата архитектурна дарба на младия арменец. Иваница Симеонов веднага му възлага да построи собствената му къща. Тя е завършена през 1895 година и е разположена в средата на голям парцел, оформен като парк, на площ от 257 квадратни метра. Състои се от един етаж и мансарда. Забележителна е и фасадата на сградата, която е симетрична и добре украсена. Красивият банкерски дом е подчертан с пластични каменни орнаменти и специална дограма, изработена от прочутия русински майстор Зисман. От големия приемен салон се влиза в 6 стаи. Вратите са украсени с дърворезби и гравирани стъкла. Богатата еднофамилна къща е сграда от типа на дворците с пищен интериор, красиви стенописи, плафони и полилеи. Този дом има интересна история, защото освен неговите архитектурни забележителности, той е пълен и с история. В него се случват и много празнични събития, свързани с историята на нашия град. Тук на гости на семейството са били министри. Лично Стефан Стамболов, министър-председател на България, е посещавал този дом. Княз Фердинанд е пребивавал в Русе по повод 10 години от неговото коронясване, по повод откриването на телефонната линия Русе-София в 1895 година. И тогава, наред с баловете, които обикновено стават във военния клуб, Иваница Симеонов този дом е посрещал и много височайши гости. Иваница Симеонов е роден през 1850 година в Габрово. Баща му е учител и в неговото възрожденско семейство всички деца получават добро образование. Иваница започва търговия първо в Търново, после в Свищов, след което се премества в Русе. По-малкият му брат Стефан следва неговите стъпки. Русе е най-развитият град на следосвобожденска България и предлага на амбициозните братя най-подходящата среда за бърз икономически растеж. В този период много от големите имена в икономиката правят и бърза политическа кариера в града на финансите и банките. Иваница Симеонов има акции в най-големите банки и застрахователни дружества в Русе. В Българска търговска банка, в застрахователно дружество България, в Токларската фабрика Труд. Този бърз стопански просперитет му дава възможност да направи една силна политическа кариера. След освобождението, когато се оформят първите политически партии на либерали и консерватори, като богат, заможен човек, Иваница Симеонов естествено застава сред консерваторите. Той е един от кметовете на Русе в периода 1881-83 година. Той е заместник-председател и на Третото обикновено народно събрание. След смъртта на Иваница Симеонов, съпругата му Мария продава къщата на католическия епископ Дамян Теелен. Тя става католически пансион на Френското училище Нотр-Дам де Сион и на училището Санта Мария. През 1948 година сградата е национализирана. След отчуждаването й е ползвана за детска музикална школа и ученическо общежитие. За кратко време там се помещава и седалището на историческия музей. През 1992 година къщата е върната на Русенската католическа епархия и от тогава е епископски дом на Никополската католическа епархия.